автограф е специално от Наталия за нейния съпруг Стоян, по повод неговия рожден ден, който навършва 25 години. Честит рожден ден, Стояне! Пожелавам ти много здраве, щастие и късмет. Знай, че жена ти, Наталия, винаги ще бъде до теб и винаги ще те обича. Баре и Леско, о Стоянес, онай баро, онай барвало. Вали, гърми на Стоян патрона, пак му върви, върви. Авела, Кая Гили за най-големия Стоян патрона. Нека този ден бъде изпълнен с радост, усмивки и добро настроение. Нека всеки нов ден ти носи успех, щастие и сбъднати мечти. До тебе, Наталия, жената, която те обича от сърце. Нека любовта ви бъде все по-силна и никога да не угасва. Баре и Леско, о Стоянес, онай баро, онай барвало. Вали, гърми на Стоян патрона, пак му върви, върви. Авела, Кая Гили за най-големия Стоян патрона. На здраве за Стоян! Нека всяка година бъде по-успешна от предишната. Нека здравето, щастието и късметът винаги бъдат с теб. От сърце, с много любов от Наталия. Честит рожден ден! Да има много поводи за празници, смях и незабравими моменти.